Здравейте хора, днес ще направим стартър къща в Майнкрафт. Размерите са и 7 на 7. И започваме. На височина е 4 блока. Виждате кой прави естествен къща най-добре. Най-големия направи къщата. Покажи отстрани. Вижте, така има отстрани. Там ви е вратата и това е така. Значи почваме с покрива и ще ви покажа как се прави. Хора, почваме, направихме покрива. Покажи. Да. Покрива отстрани с слабове, а отвънка с стълби. Ето така и отгоре има слабове. Сега ще покажа как да я декорирате. Добре. Значи вътре пода ви е изцяло дървен. Ето от този материал. Смърчови дъски и ще се включим къде я декорираме. Хора, ето така изглежда отвътре. Влизаме и имаме такъв дървен долупод. Имаме, там имаме армори, розови и синьо легло, свещи, букшелфове имаме, печките, крафтинг тейбъл и това ви остана материалното. Оставете ни лайк, се абонирайте към банка. Чао!